отново с въпроси от нашата електронна почта. Николай Павлов пита за значението на големината на предното крило на автомобилите и естествено какво е влиянието на размера, който те имат на формата и всичко останало. И защо през 2007 година са се появили тези допълнителни хоризонтални елементи, които той изпраща на снимка на носа на Ферари. До 2008 година автомобилите бяха с по-големи задни крила, по-малки предни крила и така нататък. Значи, предните крила имат изключително значение по принцип за работата на автомобилите на модерната Формула 1. В миналото, още по-назад във времето, примерно в периода 81-82 година, периода на автомобилите с прилепящ ефект, имаше доста състезания, в които те изобщо премахваха предните крила, тъй като конструкцията на автомобила създаваше достатъчно сили на притиска на предните крила, по-скоро в някаква степен разрушаваха някои ефекти, които се преследваха в тези години. После, с въвеждането на равните подове от 83-та година, Поло Далесио разказваше в една поредица в списанието ни за тези автомобили. Предните крила придобиха все по-голямо и по-голямо и по-голямо значение. И в крайна сметка в момента наистина от тях зависи страшно много в работата на целия автомобил. Сега регламентирана е тяхната широчина, регламентирана е максималната височина, отстоянието им от основната равнина на пода, от пистата и така нататък. Всички тези елементи в малка или по-голяма степен, огъването също на страниците, всичко това е строго регламентирано, но въпреки това има страшно много свобода по изработването на различните компоненти, по начина по който се отвежда въздуха около предните колела, подава се към кутиите за радиаторите, дори към задното крило и всичко останало. Така че големината не само, всеки елемент има някакво значение за работата на автомобила. Що се отнася до конфигурацията от 2007 година с два елемента вързани на различни нива към носа, сега това е забранено, не може да се направи подобна конструкция. Просто тогава целта е била да се увеличи максимално силата на притискане при минимална загуба на начално съпротивление. Просто два елемента, както на времето от двупошните самолети, дават сила на издигане или на притискане, която реално е била необходима при положение, че в тези години крилата не бяха с толкова много елементи, бяха много по-прости и просто този допълнителен елемент е давал точно това допълнително притискане или пък в някаква степен оформяне на въздуха над корпуса на автомобила, което е било желано. Сега обаче просто точно такава конфигурация не може да има. Просто крилото трябва да бъде вързано по точно определен начин. Единствено има една зона под самия нос от 50 см, която трябва да бъде права и където се поставя баланса, примерно допълнителното тегло, с което автомобила се прави по-удобен за пилотиране, по-лесен за влизане в завоите и така нататък. Така че това са някакви елементи само по отговора на този въпрос. Иначе големината на задното крило, както сега се коментира доста, отварянето му, всички тези елементи са строго регламентирани, но пак има страшно много възможности. Примерно страниците на задното крило, как ще се оформят на предното и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.